Казвам се Мариуш, а съм от Полша. Казвам се Барбара, идвам от Полша, от град Кадзидло. Казвам се Мирек и дойдох на Гроздобера. От много години участваме в Гроздобера, тук, в Западна Германия. Тук имаме няколко съвета и трикове за това на какво можете да обърнете внимание. Здравето и безопасността при работа са много важни за компанията. Ето защо нашият бригадир редовно обсъжда най-важните точки с нас на брифинг. За да се предпазим от мокро и студено, винаги носим здрави работни обувки, дълги панталони и горнища с дълги ръкави. В слънчевите дни вашето облекло ще предпази кожата ви от слънчево изгаряне. Трябва да нанесете крем върху участъци от кожата, които не са покрити с дрехи. Не забравяйте носа и ушите си, когато нанасяте крем. Слънцезащитният крем защитава кожата ви. След това караме заедно до лозето, но за наша безопасност винаги слагаме предпазен колан. Коланът предпазва от сериозни наранявания в случай на инцидент. На място бригадирът ни обяснява най-важното около днешния Гроздобер. Компанията осигурява работни материали като ръкавици, ножици за подрязване и събирателни кофи. На лозето става ясно, че е добре да носим безопасни работни обувки. Теренът е частично наклонен и стабилната опора предпазва от падане или изкривяване на глезена. След това използваме ножицата за подрязване, за да отрежем гроздето от лозата. Носим работни ръкавици, които предпазват ръцете ни от наранявания и влага. Пускаме набраното грозде в нашата събирателна кофа. Можете да се разтоварите от повтарящите се работни процеси с малки упражнения за балансиране. В лозето живеят насекоми, като оси и кърлежи. Ако сме ожилени, трябва да действаме незабавно и да потърсим помощ. Когато напълним кофите за събиране, внимателно ги изсипваме в чебър. След това транспортираме пълните казани на гръб до количката за грозде. Качването на колата е нехлъзгаво и лесно за достъп благодарение на подходящи стъпала. Въпреки това, трябва да се държите здраво. След това изпразваме казаните отгоре, без да ги поставяме долу. Почивките са част от работата. Най-добре е да прекараме това време на сянка или под устойчива на атмосферни влияния палатка, за да ни предпази от слънцето. Независимо от времето, е важно да пиете достатъчно. Ако сте по-дълго на лозето, добре е да хапнете и нещо. Когато се напълни количката с грозде, тя се приготвя за тръгване. Не всеки може да кара теснолинейни трактори. Само тези, които са преминали обучение, могат да го управляват. Преди тръгване, машинистът извършва бърза проверка дали всичко е наред технически и че вече няма хора под или до гроздовия вагон. Използваните теснолинейни трактори трябва да се придвижват внимателно. Като цяло, непроходимият терен и голямото тегло на ремаркетата допълнително увеличават риска от преобръщане. Затова шофьорите карат бавно, винаги спират с крачната спирачка и обръщат особено внимание на заобикалящата ги среда. След това, обратно във фермата, гроздето се разтоварва с мотокар. При маневриране и преобръщане на фунията, отново трябва да внимавате за околните. Можете също така да намерите повече съвети за сезонна работа в Германия на уебсайта www.agriwork-germany.de. Харесва ми, че компанията, за която работя, осигурява защитно облекло под формата на бутуши и ръкавици и други инструменти, необходими за работата. Харесва ми тази работа с хората, които идват тук. Ако здравето ми е добро, тъй като съм на 67 години, бих искал да дойда тук отново следващата година.